Аз само ще ти кажа, че нито ме вълнува, ама нито ме вълнува някой, кой, какво, как, какво, що. Всички се изпадяха в чая. Толкова ми е... Те ме мислят, може би, мене за някакъв умник. Тук е безхарактерен. Не ведно аз всичко и аз го виждам от доста време това, че като цяло играеш играта и си тръгваш. Това е. И друго няма какво да кажа. Хора са объркали предаването. Аз съм тук. На Стефан, той не си живее живота, живота просто му се случва. Той щом е такъв в къщата си, е такъв и навън. На него просто му се случват неща и той ги наблюдава. Той не е в играта, не е в живота. Просто му се случват някакви неща. И това. Да, аз го... Много се ядоса. Ще можете ли нещо номерче на Big Brother? Нещо на самото предаване. Как? Какво? Номерче? Номерче да звъннеш на хотлайна, да кажеш, букуци! Той, така. Това Ванко го каза при 2 седмици. Аз съм в грешното, трябваше да съм в предаването лошия готвач и да си правя хляб там.